знаете, за мен беше важно да мога да дам една предистория на това защо има, къде идва насилието, защо всеки един от нас носи в себе си и тъмното и светлото, и да ви накарам да се замислите за това, което всъщност става във вас и как да можете да откриете повече от себе си за себе си. Нещо, с което се много гордея лично аз, пък и така е голям престиж за България, че през 2014 година ФБР ме препозна мене като един от 10-те в света най-активно работещи law enforcement служители в целия свят с ФБР по линия на Cybercrime Investigation, което признание за мен лично, но и съответно за структурата, за службата и за България да се наредим сред един от 10-те в света най-добри. Паролите. Те са много важни, защото, пак казвам, те пазят вашата онлайн идентичност. Когато направите парола от 1 до 8, такава парола мога да разбия точно в рамките на 10 секунди. 10 секунди. Така че, това, което трябва да може да правите, е да не слагате такива елементарни пароли. Това, което винаги казвам, вашата парола трябва да бъде поне 12 символа и да бъде комбинация от 4, така наречените айтема. Главни букви, малки букви, цифри и специални знаци. Кломба, диез, удивителна и там всичките тези, които са отгоре под F линията. Когато направите комбинация от минимум 12 символа на парола и комбинация от такива знаци, цифри и така нататък, вашата парола вече става непробиваема технически. Изчислено е, че ще ви трябват 298 години, за да разбиете парола, което е 12 символа с тези 4 символа, с тези 4 комбинации. Всички ние разбираме, че 298 години едва ли ще ни трябва точно такава парола да бъде толкова време защитена, така че сте pretty safe. Само, че използването на парола е първото важно условие. Второто – двуфакторна верификация. Защото и да имаш парола, за съжаление има хакерски техники, наричат се Session Hijacking, която в общи линии представлява техника, която дори да имаш много силната парола, къде е проблема в автентикацията като процес? Когато ти се автентикираш например, в Facebook, даваш юзернейм, даваш парола, ако нямаш двуфакторна верификация, тази парола може да бъде, пак казвам, открадната цялата сесия. Има, пак казвам, техники, които хакерите разполагат, може да се открадне цялата сесия, така че трябва да имплементирате двуфакторна верификация. Facebook, ABB почти, Google, навсякъде, Microsoft, всяка една платформа вече дори не само, че е препоръчително, но някой от тях дори не може да си регистрираш профил, ако не си активираш двуфакторна верификация. Двуфакторна верификация, сигурен съм, че знаете много добре. Там тези 6-цифрен код, който получавате като SMS или външна апликация, като Google автентикатор, Microsoft автентикатор и прочее и прочее. Това нещо ви дава вече почти мога да кажа 99% защита. Избягвам да казвам 100, защото в киберсвета никога няма 100% защита, но 99% защита, че ако имаш сигурна парола, вече разбрахме как е сигурната парола, и имаш двуфакторна верификация, тогава сте pretty safe. Така че, когато говорим за пароли, много е важно тези няколко елементарни съвета. Също така, не използваме най-съща парола за различни профили, защото това е любимото нещо на хакерите. Когато ви хакнат един профил някъде и вече ви имат паролата, а вие не искате да мислите различни пароли за различните ви профили, казвате, тук сега ще използвам същата парола. Много лесно за тях, улеснявате ги. Така че трябва различни пароли за различни ваши онлайн идентичности.